Ти ги търси. Домат. М. А. Т. Не 4-5 такива с повече. Черно съм нещо. Аз ли го чета? Трябва да бъде. Браво. Прибираш червеното. И останалите ги правим в какво? Д, И, М и Д. Д, М и Т са съгласни и ги отцветяваме в какъв цвят? Сино. Синьо. Браво. Зино. Гмазино. Браво. На долния ред записваш думата. Думата домат. М. А. Т. Браво.